Ето го нашия зайк. Рони. Пак се е насрала яко. Ама, Роно, ама каква си така е? Това е Рони. Тя е Пак ще ми бъде. едно зайче. Хубаво и пъвкаво. Обича ли се разхожда? Мен се разхожда. И обича да се завира. Сега ще се завира ето тук. Мисля. Сега ето ще ви зумна, за да видите по-близо. Ето я. Нашата Ронка. Тя е много сълбаща. Чайте. Миличка, краката съм. И ето я. Сега ще се опита да се завре. Нашата зайка. Зайка майка. Тя да се изпика тук. Къде бе? А това защо е вода? А тя отида при това штъргела. Рони, Рони, Рони. Ще да мърнем штъркела. Може ще ви бъде трудно да я видите. Се е скрила. Нашето зайче. Мале колко дълго ще ми отнеме. Ела тук. Ронка. Ронка. Бомбонка. Не. Ронче. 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 Ела тук. Ела. Рони. Ронка. Отиде зад вратата. Ронка. Ронка. Как си? Ронка. Ронка. Не се бои. Аз съм тук. Най-верен приятел. Отиде в спалнята! Да? Боже! Чакай сега да я видя с тях където. Той пасим. Ела! Рони, връщай се бързо. Тя зад вратата се стои. Излизай веднага. Бързо. Излизай. Не, айде. Бързо. Айде. Излизай. Айде към пола. Действай. Души, бе. Айде. Ми той за да я снима и аз мога. Гледай. Айде бързо. Вижте, пак по същия път. Айде. Бягай. Идва! Ето те! Айде! Слънче, бонче! Мато му е интересно. Ела, бонче! Бонче, бомбонче! Ами, остави ги за там горе на шкафа. Сега ето я. Застанала е. Така иначе няма се облизат. Ето я газа. Нашата зайка. И това беше нашият зай.